и искам след секунда да видя всички ръце горе. Много бързо мина. Ама след секунда, свалете ги долу са. Държиме така. Мексико, Мексико, Мексико! Държите ги заедно, не сте учили. Горе ръцете! Си бъдеш най-лесно го доказаха. Всички пет се отказаха. Кво ли не си показаха. Дръж са ли бе. Няма как да си я купя. Подарък не може да бъде тя. На правилата да щупя. Щом някак останала е само една. В нея всичко е като ураган. В червеното като на алкобан. Аз имам още от това. Сам не я давам и последния си грам. От 21 кажи ми кой да дам. Искам я на живо точно както в моя брам. Обърнем земята в дома. Сам не я давам и последния си грам. От 21 кажи ми кой да дам. Искам я на живо точно както в моя брам. Ей, пак решни ми доброта и да я чувам как пада гласа. Не, здрав съм до съпред, ти си слънцето за моя лед. Искам да съм с теб от вече 3-7-3-6-5. В нея всичко е като ураган. Готови да скажем, бе! Черното като на автобан. Аз имам още от това. Дръща ли, бе? За нея давам и последния си грам. От 21, кажи ми кой да дам. Искам я на живо, точно като моя блям. Моя блям. И да обърнем земя да го давам. Дръж за земя. За нея давам и последния си грам. Let's go, let's go, let's go. От 21, кажи ми кой да дам. Искам я на живо, точно като моя блям. Моя блям. И да обърнем земя да го давам. Дръж за земя. Искам и да ми я върне. В нея всичко е като ураган. В червеното като на автобан. Аз имам още от това. Дръжа ли бе? Скача! От 21 кажи ми кой да дам. Искам я на живота, слугато бе.